Добро утро отново от Пловдив, уважаеми зрители на предаването тази сутрин по БТВ. Спази се традицията, там където нашето предаване отива през последните месеци с отворени камери, да бъде демонстрирано социалното напрежение в едно населено място. Странното на град като Пловдив е, че основните социални катаклизми тук през последните седмици са свързани не с корупцията на политиците, свързани са не с предстоящите избори или с остри социални проблеми в образованието или в здравеопазването. Тук най-горещата социална точка се оказа футбола. Само хора като мен, може би, които са израснали в този град, които са били част от гидката на Ботев Пловдив, които са си оставили детството и младостта на тези курници, които в момента представляват стадионите в Лута или стадион Ботев. Човек, който като мен от близо 15 години не живее в този град, но когато се върне тук, вижда цялата разруха, в която е потънал пловдивския спорт, вижда цялото безхаберие на поколения управляващи в Пловдив и на поколение управляващи български политици, вижда нищетата, в която този град на спортно ниво е изпаднал, и дори може да направи някакво сравнение между Пловдив и италианския юг и тази огромна разлика, която всъщност са само стотина километра между София и Пловдив. Може би си дава сметка защо се стигна до тук, защо се случи всичко това. Като че ли обаче през последните седмици самите политици си дадоха сметка, че с наближаващите избори ставащото в пловдивския футбол може да предизвика истински взрив. На това отдавам и желанието на кмета Славчо Атанасов, който иначе е отявлен, ботевиси, също беше забелязван на стадион Ботев, да покаже мускули на държавата и да заплаши премиера Станишев и военния министър Николай Цонев, че ще поведе агитката на Ботев, която си е доста страшничка, между впрочем, като жива сила, към София. Вчера премиера Станишев му отвърна, че с рекет не се постигат целите и му предложи да седне на масата на преговори. Всъщност, казуса, по който спорят, е много елементарен, че има едно военно поделение на стадиона и той трябва да бъде върнат на общината. Проблемът обаче, че според мен общината не знае какво да прави нито с Ботев, нито с стадиона от тук нататък, защото има голям конфликт между собственика на клуба и феновете на отбора. Те са тук тази сутрин. Виждате, десетки от тях дойдоха да изразят своята позиция. Имате ли вече избрани хора, които да говорят по темата? Това сте тук на първа линия хората. Добре. Почвам с тебе, почвам с Румен, защото той е така също и от говорителите по темата. Казвай, какво става? Значи, първо искам да кажа, че ние сме тук да изразим нашата гражданска позиция за това, което се случва в Пловдив. Както искам да потвърда твоите думи, десетки години назад в този град просто липсва държавата. А спорта, като всичко останало, е функция на държавата. Тук няма стадион, няма зала. Просто децата в нашия град отиват на зле. Ние сме тук, искаме да попитаме всички управници в държавата. Нас не интересува дали са червени, сини, оранжеви или така нататък. Ще има ли държава в Пловдив? Ще има ли спорт? Видях вашето отношение към всички политици, които дефилираха тази сутрин в нашото импровизирано студио. То беше доста критично, доста отрицателно. Някои от вас казаха, всички са на стадиона, когато има хубави мачове или дойдат избори, а след това всички забравят проблемите, които са обещали да решат. За жалост това е точно така. И искам тук от вашия ефир да им кажа, че вече е крайно време да спрат да наяхват само когато дойдат избори. Разчитат ли политиците на гласовете на гидката на Ботев, като дойдат избори? Съвсем откровенно. Съвсем откровенно разчитат, да, разбира се. Но и тук е място да кажа, че вчера премиера и министъра на отбраната бяха тук и избягаха по, меко казано, така подвиха опашки и избягаха. И директно абдикираха от проблемите на града. Искаме да им зададем няколко въпроса, а те просто избягаха. Добре, ама ще тръгнете ли с кмета Славчо Атанасов да преземате София? Не, ние сме тук да си изразим нашата гражданска позиция. Както го казах, нас никой не може да наводи. Още повече кмета онен ден се изказа така, без да е говорил с никой от нас. Ние когато искаме да правим нещо, си го правим без значение дали е кмета, Бойко или който и да е друг. Напоследък наистина доста акции направихте в София. Имаше плакати срещу собственика на клуба, там имаше доста набези на фенове на Ботев и може би това е дало повод така заплаха да прозвучи. Сега фенове на Ботев има на всяка една точка в света. Това е нормално, че в София това аз не виждам нещо ненормално. Напротив, даже тази акция според мен закъсня, но се получи добре.
Какво очаквате от държавата да свърши? Казвате, държавата абдикира. Да, но Ботев е частен клуб. Той е собственик, той е собственост на един бизнесмен. А на практика държавата не може да се намесва в частни отношения. Вярно, че това не е фирма, все пак това е Ботев. Да, то е точно така, както казваш, но все пак Ботев е клуб, който има огромно обществено значение в нашия град. Както виждаш и днеска тук в града, напрежението е много голямо, когато става въпрос за футбол. Много лесно е да се скриеш за това, да кажеш, това е частна фирма и проблемите да свършат, но това не е така. Какво очаквате? Кажете конкретните искания към държавата. Момент, значи в тази частна фирма се извършват законно нарушения, за които Борислав Димитров, бивши изпълнителен директор, е сезирал съд, прокуратура, които нищо не правят. Просто от 10 години, откакто Христов е тук, абсолютно по всякакъв начин имаме чувство, че има чадър от страна на прокуратура, най-вероятно, защото има сигнали постоянно за нарушения, нали? И не се взимат никакви мерки. Другото, което е, значи, тук искам да кажа още за стадионите, нали? Областният управител е просто абдикирал от своите функции. Значи, от 1-2 години просто си прехвърля топката, общината иска стадиона, той каза, че не искали правилно стадиона, тогава той да го даде правилно. Те казват, има едно поделение от една стаечка на стадион Ботев. Това поделение е на практика стадиона общински, но поделението е държавно. Искам да го питам, вчера министъра на отбраната го каза, че 10 години държавата не е получила една стотинка. Искам да питам пак къде е държавата. Това е един имот, който е 50-60 декара в центъра на града. 10 години не е получена една стотинка за този имот и държавата няма. Ако те не могат да го стопанисват, да кажат. Ние не можем да го стопанисваме. Вие пък ще можете ли да го стопанисвате? Вие като казвате предвид накрая, защото военният министър каза, те не си плащат даже почистването на семките. Така е. Сега военният министър не може, той има собственост там и трябва да се... Обаче най-важното е 2001 година има указ на заповед на Министерски съвет да се предаде на общината за ползване стадиона, която там има един Герчев, който отказва да изпълни. Значи това е едно страхотно нарушение. Отива там... Тоест вие си представяте държавата да върне стадиона на общината? Нормално е. А общината какво да го направи? Общината най-вероятно като няма пари, ще го даде на концесия на човек, който има пари и който ще... Ботев няма пари в момента. Няма пари, защото е Христолов. В момента, в който няма да е Христолов, пари аз съм сигурен, че се намерят. Ботев Пловдив е най-стария клуб в България, интерес към него не е малък. Така че според мен основният проблем в Ботев е Христолов. За мен по-скоро е държавата, общината. Но... Да, има до някъде всеки е на това мнение, че от държавата идват целият проблем. Не връщат стадион, въртат се, прехвърлят топката от един на друг. Като цяло мнението на хората е такова, че си въртат топката, не могат да се разбират кой да стопанисва тези 50 декара, 90 на лаута, оттам идва целият проблем. Това не е проблем само на Ботев, Локото е в същото положение. Не могат да се разбират най-вероятно, като общото мнение го изказвам, че няма кой да налапа тези парцели, оттам идва цялата интрига, че ни връщат стадионите и така нататък. Вместо стадион там да цъфне някой мол или нещо. Да, то е нормално и те затрият футбола в Пловдив. Пловдив е футболен град. Той нито лаута, 3 стадиона има, нито един не се връща. Локо отива да играе в Раковски. Ботев скоро време сигурно и той ще остане без лиценз стадиона. Да му играем на стадионата. Това е невероятна работа. Значи, виждате, лиценз, няма да вземе лиценз, дори да останем в А група и в Б, няма значение. В професионалния елит се иска, нали, лицензиран стадион, ние не можем да вземем лиценз. Плюс това няма договор за използване. Примерно дори да е чужд стадиона за използване, нали, няма договор, защото военните, на практика просто се получава една патова ситуация. А от това страда само спорта и Ботев. Тя наистина е малко като параграф 22 тази ситуация, защото всички са отговорни и никой не носи отговорност. Я кажете пак за тези политици, които използваха силата на агитката на Ботев през годините и на Локо, те дават някакви... Примерно, колко гласа може да осигури агитката на Ботев в едни избори? Минали сте през поне няколко места избора. Това са, само да кажа, че това са много стройни организации. Всяка една агитка в България от тези 4 големи агитки, които са, въобще може да кажем, че има такива,
Ботев, Локо, ЦСК и Левски, са някаква страхотна сила в жива сила. Там са хиляди хора, които членуват, има си иерархия и те си имат така, дори това са, ги наричам паравоенни формирования, те си имат, особено Ботев, откакто мина в нелегална борба срещу президента си, това са много добре въоръжени, обучени, консолидирани хора. Значи футболистите не са взимали 2 месеца заплати и повече, пари няма, никой не му търси отговорност, дълговете растат. Да, и по всяка вероятност постоянно ходи в Италия, хората започват да си мислят, че има някаква италианска връзка и че има някакви нечестни пари, които се превъртат през клуба. Всеки може да си го зададе. Само че тук е мястото на службите да си свършат работата.